Иска игра с ръка Уеслен. Няма такава според Георги Кабаков. Добро изглежда това подаване. Шанс за Леандро Годой. С топката. Това показа и добър футбол показа като вратар Артур Мота. Домакините имат превес при притежанието на топката. Тук обаче Георги Кабаков видя нарушение срещу Васил Панайотов. Първи жълт картон в този двубой. Той е за Карл Салгара. Пасничко влезе с бутоните напред полузащитника на Берой, така че Георги Кабаков рано-рано иска да предотврати следващи подобни прояви. Илиев обаче с добра намеса. Сега още веднъж ще трябва отбраната на Черноморе да внимава. Не го направи и това изравнителен гол за Берой. В наказателното поле не покрит. Още веднъж как топката премина покрай трима футболисти на Черно море. След това и покрай Пламен Илиев. Не видя вратаря на моряците топката при всички положения. Заради многото тела пред себе си. Хуан Пабло Соломони също с своята роля в тази ситуация.